Какво става, хора? Аз съм Double Ranger. Днеска снимам в Adventure PvP. С мен е Нози Ninja. Хай YouTube. Днес решим да постигаме едно PvP. И така, започваме с Warpaint. Така, да сме, чакаме нашия пич да дойде. И пием една Fire Extinguisher, една спидка и една стренчка. По-точно стренка извинете, че се объркал съм малко. И така, скачаме. И аз идвам. Опа. На печенга поне. Аз съм за тебе. Ходим някъде. То не, че някой ще скочи, аз при малко скоча, братле, никой не скача. Шутим на ларп, чакай. О, някакъв скочи. Бой. О, трябва му. С пулка ли се? Да. О. И сега отиваме на ларп PvP. Тук явно няма никой. Някакъв скочи с дъма меч. Про геймър там никакъв е. Сега в момента няма много хора в Adventure. Нерди беше трябва сервера. И тук на ларп PvP няма никой. Идва на Warpaint, ще чакаме някой да скочи. Аз съм на Warpaint, в момента не съм мърдал. И взех някакъв меч. Той е като мой. Бах, ще път попаеш. Така, ще чакам някой да скочи. Той тага се носи ли на PvP, между другото. Аз не съм мъчил да се качвам. Слаб си. И си тагаш, той хелпара. То нормално. Какво? Шит. О, той е с хелпар шворд. Той е с... Да се е бал слабия. Убиха ли той? Не мога на този джъмп. Пък уж съм доста добър. Кой джъмп е? Тос. Ти не джъмп е то да се качиш, виж как се правиш. Дама, кой ма лепна, бе? Охо, някакъв на подпука, братле. Айде, отидаме си. Аз няма се отида. Ити. Подпука, мой ми. Айде. То се фука. Да помагам, чакай. Заклещи се от тъбата пайжна. Чай не го изкара от пайжната. Давай, пуцай. Той мене ще ме отрепи. Айде, брат, убирай фулката. Както гледате, убих фулка. От някакъв почна ма пука. Стагас. Ти взели нещо цветове? Да. Бягай! Той тагас между другото носи ли махни? Взех, братле, чай сега ко взехме. Значи, ко взехме? Тагас. Set Protection 4. Запази го. Да, сега ще го съм. За себе си го запази. Ма трябва да го фикснеш после. Го фиксни. Тагас бягай, брат, аз нямам горе цял ден. Че аз съм доста пълен, аз забравях се изпразна и може да съм взел всичко. Да се изпразна. Чай се ня. Те са ябълки не ми трябва. Сега аз подроди малко почените. Той тага се изял лега. Ти с лего и ти си добре, аз тук нукче още. Ти го махам. Ако измаме, че изядох лега. Не ги те с бутушове, не ги ставай. Това е резистънс, ето имаме. Защо слушай ти стоп хил ти, бе? Той като се напълни инвентор. Стига сме фърлял тези бутуши, бе. Някакъв още ме скочи, бе, ти взел лега, аз бягам. Искаш да помагаме? Да, си измък. Той мене ще ме убият бързи. Да скачвам ли помагам? Не. Той не е в някакъв приятел. И котите да са... Кой аз знам как да бягам, че съм много, бе. Ти го знаеш, ама аз знам за гона.
Айде, Той време е за бой. девил, той е девил, май. Не бяхме го убили фул. Не знам, аз не гледах кой Не, го бая, бихме. ще бягам, ще трябва да си фиксна света. Бягай, аз ще ги отклонайся, после моят се бяга. Аз си Ей, бягам вече. аз се обикалям. И тук някакъв. И го подпуках. И той на два удара ме отрепа. О, майко. Сляй моп си, бе. М? Сляй моп. Сляй моп 7. Той е добър. Окей. Тук взимам някакъв друг сет. Попа забравя да каже нищо, бе. Кажи. Чакай. За да поздравят си YouTube ли? Да. Ти пък като мъжата по-важно нещо забравиш. Тук дъмът оставим ерана. Брат, аз заблях се на пипито и Не, спиши бъба. Абе, тия крипъра и той това е за девил, какво чат хел първо килнахме. Девил беги. Това ми скочи с кит адвенчър, брат, 5 лега ми скочи от човека. Оу. Може и да окилна, ама. Охо, сеч. Чай го взема. Сляй моп 7. Скил парсворд. То някак. Дъма се, чай бързо го взема. За мене. Чакай, фърля, нямам нищо против, фърля още един, два, три. Брат, ти как някакво бивче. Фърля, брат. Фърля, няма мати. Фърля, бе. Я, вземай ти момент да честай. Ма ние само като чая и се обръщам и гледам на спална фърлен някакъв сет от дъма и викам, чай го взема бързо. Аре, тук ми скача на пипи, аз какво правя? Той е Protection 3. О, то сказка дори не е Protection 4, деца ме взел тос. Това е? Protection 3 Unbreaking 3 също. Кой ще ми скача, бе? Insect PvP. Бос PvP. Брат, той PvP бос, ако ми скочи, брат, смятай, че съм го килнал. 2 лега е само. Няма инстант, това е рест. Ще го килна бързо. Един сет е само, аз съм един сет. Два сета са. Видя, че се обърках малко. Така. Ти в момента на PvP-то ли си? Да, бе. Аз чакам тъй като някой селянин. Чакам някой скочи. Тоест не да обърках се. Да, да съм. Ма то няма никой да скочи, бе. Ямаш колко съм цветно облечен. Ей, да се прекорите, Някакъв да. скочи. Давай, чай! Оставям тук това. Махам те с пържоли. Зако съм пържоли на мен? Айде, скачаме. Къде си? Идвам да помагам. Чай. Давай, бой. Само мен не вземе да отрепиш. Измъкна са. Сега ще ме отрепи. Чай пия бързо тук. Бой. Сега двама го налагаме, разбираш ли. Чай, лагнаме. Тага се скочи, бягай. Няма да бягаме, аз съм мъжка са бия. Стой да те път, стой. Да ги бълбиха, ма. Аз съм махна, че тага съм махна. Аз съм другия сет, аз тук ендър честа го напълнях със сето й. Не искам. Нека сложи този сет върху да видим дали някой ще ме. Добре, брат, взел се едно. Аре. Пи, бос ще го смажа. Трябвам за някакви полшени. Тага се сега съм бяга. сме... Тага се слабо бяга като проси. Аз ще го сбарам, бе. Ти нещата ми стоят тук тъй. Той си фиксва айтемите, бе, бах ти муба. Някак дойде подпука, ма майка му да еба. Опа, пак съм. Махел да има. Въртликът ме изнира, знаеш колко съм. Ари, бе. Той тага снимал на цели, аз не мога да се.
Айде, бе! Опа. Само тъп пише разреща. Сочим пак на варпенец. Ей, таман се скиваш, че долу имаш някакви брони. И ще ходя ги зум. А брат, ти ми скачат двама, аз сляем об 100 мети ме, брат, той е пара. О, сет! Бягай! Взе някакъв сет и бягам. Му се Чай си го гъс сложа. сляем об... О. Пише му О. О, фък. Опо. О. Е, тук ще се кача горе. Никой не ме би. Забранявам. Сега ще чакаля и тук те разреш. Ябълки имам, пържолки. О, спитка, чай се изпия. Да му бягам по-бързо. Отивам да проверя там дали има останал сет. Ей, че съм с... Само да взема да скоча сега точно в края. А, има някакъв там айранка, сега ще го килна. Да не си ти, бе. Да. Брат, вземеш някакъв дъм свет, аз като те гледам... Ами човек, току-що влязох в сървъра за първи път, ако искаш. Започвам с... Тук намеря някакво... Обучаваме до Bedrock, ще продадем малко работи за пари, че обеднях и аз. Аз колко ли пари имам? Бал. 100 парички. О, а 100 долара. О, богат съм. То една пошенка струва толкова. Баси. То не съм беден. Аз съм много богат сякаш. Продавам 8 голдблока по 600 и нещо. Сигурно. И 600 и нещо, братле, с много пари. О, гоичка, чай да няма да я взема. О, чай ще падна. Стъклените бутилки, продават ли са? Какво? Стъклените бутилки. Какво за тях? Продават ли са? Някакъв... братле, тук има някакъв скочил, ако искаш може да го биш. PvP, бос, PvP. Ако се скача може. О, брат! Джуних, майко ти ма гледай! Жеш на терор мастера. О, и колко чека сме тим, брат, да виж някакъв още джойна в парти. По 638 голблока. Ще събера малко пари. Тук някакъв братле скочи с дамасет, не мога да насина да го ръка. Оф. Скачам, братле. Ще го задържа малко. Ай, Извинете, извинете, че малко съм болен. Подсмърчам като корова. Така. Знам го е бал гейчето. Де му налага, куче? Стига, бе! Помяр. Налагат му хората. Абе, братле, направо взимам Protection 4-то и скачам. Скачай да те, бът. Скачай. Какво да направя? Скачай, мамо, скачай. Аз не мога да ги убия, брат, деца. Фука, че ти ще ги убиш. Сега. Моля, звада някакъв смет сега, си где знаеш. Ти да не си професор гангста, да ги убей всичките. Скачай, Точно айде. така. Точно така съм. Фикс. Чакайте да направим един блок. И един дъмаблок и да ходя ги продам. Колко пари имам аз мони? О, 15 каймо. Малко съм, не ми стигат. И вика, че бил беден, има 15 000 и вика, че бил Брат, да беден. не съм богато, е. Ми богат, за разлика от мене си баса богати. Да. Шар 5 минути. Трябва да го оставя пази в колата. Знаеш ко? Я иде на лап трейд. Какво да правя трейда, бе? Ила, Абе, после, бе. Абе. Артли, ила, Абе, ще... Бързо, боря, разри, давай. Аз връжда Нищо едно. Едно. Давай. Бягай, бе. Чеса. Боря до 10 и стрелям, давай. Едно. Давай и за две. Ари, идва мешата, иба. 7. До 9. 10 ста! 7! Не бе, до 3. Идвай тук, къде ходиш да ги запаш, ще свала тук се. Ето тук вътре. Каквито страна. Улизай там. Няма ти да напиш. Сте сигурен, имаш клип. Ти си ги угазае, зато и не ма викна, бе.
Чакай, има още, чакай. Пълна Чакай. тема! Има още, чакай. Чай се, стой. Чай, че някой пише. Пише го. Стой се. Идь. Дай, меч. Меч, аз не съм ти богати чак така. Чай пушенките поне си ги Легове имаш? изработка, нали? Легове? Какво имам? Легови, да, имам 2. Искаш ли ги? Дай. Искаш, ама няма. София е голяма. Те в ушата. Хомбедрок. Я спамил, бе. Топове, магаре. Ай, къце, Тика. пожелай. Ти как се пишеше? Тиквеничко. Давай ти према. Ще те игнорна. Ай, ти ще бил голямата пара, бе. Що е? Само малко. Таблета ми няма батерия. Иначе. Чакай, че задавих, бе. Малко водичка ли да потупа? Тук дойда мой се задай да мреш. Я се копиш тук. Грамотното четене на за нинджа се. Ето с буква е при... Чакай сега ти оставай. За да сте сигурни с търговията, снимайте клип. Ти нали снимай? Не, брат, не съм снимал. Но трябваше да снимаш чек. Набутан си. Поето дърво да се кача. Чай сам. Да или е дробо. Другия сървър дали пусната. Айде, ми на PvP. Бъртли, аз одно на PvP, гледай коста се. На къде слава пент? Думни идвай, бе. Коста, бе. Попукаха де. С Давинци, той ме кин. Той Давинци. Беги, бе. Абе! Ай, ева. Чата убияй. Ще с ръка ли? Ти можеш да бършиш газа, бе. Кой го каза? Айде, не казвам те нищо. Доколкото знам, ти не можеш. Защото вчера докато ти бах майка ти, нали ми каза жената? Абе, пе, раз ти късташ, 40 години няма можеш да акаш, бе. Ще те е бъл дебиля. Чай са в момента говориш за себе си, где се злагате. Аз говоря за баща ти. Няма говориш за баща ми, че само него имам, чули? Здраве, де. Здраве, де. Ела ти стой без майка, да ишка го. Не съм казал, че е хубаво. Каза здраве, де. Ми как здраве, де, нали? Не си без баща. Да, че ако бях и без него, ще да си имам само една баба и един дядо. Скачам, тли, да се Нищо, на поне лопата. нали можеш да идеш? Имам, да. Скачам се на лопата на PvP-то, гледай сега коста. Лати ме. Пата. Ела, да ти бърсам устака. Ще им скопам така всичко. Скочи, бе, дядо. Аз скочих, айва. Ме. Трябва да ми покажеш после клипа да го видя. Ама тия говеда ми пишете. Брат, мая игра. 4 че ще игра на 2. Айде, ба. На мене... Паци. Оля. Аз тук се спика там като... Айде. Смока. Смока, отиди. Смока. Смокач. Си бил голяма машина и трепиш ги като... Нещо взе да лаги сървъра. Ти усещаш ли? Не, на мен ми лаги, на мен си ми върви добре. Днеска, братле, имаме английски, разбираш ли? И госпожата ми вика на децата не е Басам позволено... ти госпожата, е! Чакай, слушай, Коста. Госпожата ми вика, на деца не е позволено тук те да са пуши в училище и аз викам. Бе, госпожо, аз съм, първо, че съм с 2 години по-висок от вас и по-едърен 2 години по-висок от вас. Казах 2 години, бе, умен. 2 години бас. по-висок от госпожата бил.
Казах 2 глави, бе, не години. А, ще години. Те богухе. Ти булшите тук. Не то чу нещо. Ще ти отпуша ушите набързо. Колко? Хуй сухо? Тук няма. Паяка, братле! Зопата го. Къв пак ти петля? Парти. Терорист, мастер пипи, Джон Бринджер, Дигъл. Голямо партия. Бах ти, брат, ти твоята тим са тук в сървъра, бе. Бах, то не му мръднеш, бе. Аз трябва да бия някакъв... Митята... Каза не може да пръднеш. Лембо... Дидака, бе. Ти ги знам, аз съм ги убивал. Някой бия тук, бе, да Винци. Всички се убива, бе, чай са дете. Аз помагам на Да Винци. Някакъв умря от... Някакъв пич тук. Сега ще го настигне и ще го изнасиля. Братле, паднах някаква дух. Айде, ударете го, бе! Вашата... Лиля да е ба. Бягато е. Не смогнеш. Ще ме брате, някой път стоиш. Колко време ще го правиш този клип, бе? 20 минути. Май много се излагам. Знам, аз не се ли излагам. Не. Как не? Скориче, бе. Сега тук къде? Не съм. Нерди, на Нерди му пише, кажи хай на YouTube. Аре, Нерди, кажи хай на YouTube, бе. Кажи, бе. Кажи хай, бе. Кажи, бе. Няма го пише. Земна се слаги момчета. Тук пак няма нито една свободна команда, е бас монт. Свободна команда. Свободна? Ти имаш команди, защото си, братле, с най-високия ранг. Да не съм мога. Има и по-високи. Имам пред ранг, който закупува с пари, бе. Те, бал лапто. Оба, не вие за тебе. Ти бо остата, ти ба черна мръсна кирлива. Ти, бе! Жълтите зъби. Ти бръсна мустака дебил. Аз мустак нямам, аз съм брада. Ти е брадата тега. И вещи. По-разуме се научи да се е вещи, тогава сега. Да знаеш много. Ти знаеш кой якот къде е направена? Ти знаеш кой е направено, бе. Ела. Къде да идвам, бе? Телепортни са, бе. Тъпа, но за нинджа. Ти... Няма да ти приема. Педерас. Някой пише за да расте го еба. Брат. Що е? Терорист! Откатай, бе. Стоп! Игноре! Стига, бе. Игнорахте басната. Добре, бе, давай, бе. Айде, спомни сега. Ма разума. Имам по-важна работа. Айде, унигнорним пича, че се насра. Садва много яко. Батле, стига се говорил за себе си, хората ще помислят за луд. Тъй ли, бе? Смокач. Тей. Ай, спирам да садват по рождение. Сега, вие какво ще направи? Ми се спирам клипа. Чакай, за край на клипа да направим нещо, чай. Чакай. Да ме отрепиш. Да ме отрепиш за защита. И това беше YouTube, това е втори епизод в Adventure. Надявам се да снимем нататък повече клипове. И това беше от мене. С мен беше за Ninja. Абонирайте се, напишите няколко коментара, лайкнете клипа. Чао!